В студиото при мен вече са Михаил Илиев, управител на Сдружение за научно-изследователска и развойна дейност към София Тех Парк, и Димо Чотров, експерт от лабораторията Виртуална и разширена реалност към София Тех Парк. Здравейте! Здравейте! Господин Илиев, Европейска нощ на учените, какво ще видим? Ще видим нещо много интересно, което се прави вече за седма поредна година в София Тех Парк. Ще видим на едно място много презентации, лекции, демонстрации на науката, представена за широката общественост и основно за деца и младежи. Интересни щандове с презентации и интересни лекции, разделени както за деца, така и за по-възрастни, които ще подхранят желанието на хората да научат нещо повече за науката и за нейните нови достижения. Какво ще видим в сферата на виртуалната и разширената реалност? Какви са новите постижения там? Няколко неща. Ще представим неща, които сме правили по различни проекти, нали, последната година и миналата година. Едното нещо е в кооперация с различни, най-вече в момента, културни и културно-исторически институции са нещата, които ще покажем. Имаме една жабка, която хората могат да управляват с своите движения. Като огледало, тя почва да повтаря техните движения. Или ако направят жест, тя им отговаря, праща им целувки, маха им, танцува. Ще видим един съвсем наскоро, между другото, открит резултат от проект по-скоро. С Регионалния исторически музей София откриха обновено изложение на триъгълната кула, северната триъгълна кула на Сердика, където като част от техния проект ние разработихме приложение с виртуална реалност, което представя всъщност развитието на кулата във времето. С първи пояс, втори пояс, след това може да се стреля с катапулт. Препоръчвам хората да отидат на място да видят. Ще покажем неща, които започваме да работим с Сдружение Триград за популяризиране на техните интересни места. Така че има какво да се види. По какъв начин, каква е ролята на науката в ежедневието на хората? Огромна, защото науката е в основата на целият прогрес, който ние виждаме последните 10, 15, 100 години, колкото и да е. В началото тя е по-скоро невидима, после ние осъзнаваме, че целият прогрес се дължи на това и колегите като Дима Чотров, всичките хора от лабораторията в София Тех Парк и всичките академични институции в България имат основна заслуга за това. Господин Чотров, към вас, по какъв начин науката, особено когато говорим, вие сте ръководител, експерт от лабораторията Виртуална и разширена реалност, по какъв начин тази част може да влезе в ежедневието на хората? Да, ръководител на лабораторията, иначе е професор Стоян Малешков. Да, грешката да, е моя. Да, няма проблем, просто да спомена, нали, понеже стана дума. Всъщност, виртуалната и разширената реалност са една нарастваща и, бих казал, дори експлодираща област в момента. Тя по никакъв начин не е нова, но, както каза Мишо, нали, в областта на науката нещата почват много рано, още не им е дошъл момента. И изглежда, че може би на виртуалната и разширената реалност започва да им идва момента, малко или много постепенно, но определено се наблюдава едно ускоряване в тази посока. И всъщност интересното там е, че освен, че те позволяват да възприемем, да разберем по-добре дали виртуална среда, дали съществуващата ни, заобикалящата ни среда, дали ни посочват, помагат, напътстват, те са в същото време и един много удобен, както казваме ние, интерфейс за взаимодействие. Защото машините, компютри, телефони, под каквато и да било форма, кафе машини чухме преди малко, са голяма част от нашето ежедневие. И всъщност, колкото по-лесно ние взаимодействаме с тези машини, толкова по-добре за нас. И всъщност тук идват виртуалната и разширената реалност като един допълнителен слой, като един интерфейс, който ни прави използването на всичко това много по-лесно и удобно за нас. Разкажете ни малко повече за лабораторията за виртуална и разширена реалност. Колко души работят там? Млади хора ангажират ли се в нея? Имат ли интерес за работа там? Определено бих казал, че да. Всяка година ние правим практики, най-вече лятото, когато студенти и ученици са в ваканция.
и правим практики с до 10 на души, общо заето. Но самият екип на лабораторията е малък. В момента сме 6 души. И има така относително текучество, защото голяма част от хората ползват лабораторията и като трамплин, т.е. идват, обучават се, натрупват знания при нас и след това почват да търсят и друга професионална реализация. Господин Илиев, какви са акцентите от работата на Сдружението за научна изследователска и развойна дейност към София Тех Парк? В последната година всъщност Сдружението има две основни функции. Първата е чисто фундаментална наука и развитие на нови технологии и втората, за мен лично малко по-важна функция, е тази да подпомага бизнеса в развитието на нови продукти и услуги, които да ползва самото общество след това. Последната година, година и половина, ние се обърнахме повече именно към бизнеса, именно към това да презентираме и да управляваме дейности в подкрепа на обществото. Това, като каза преди малко и господин Чотров, е, че ние в момента, специално с лабораторията по виртуална реалност, имаме няколко договора, с които дигитализираме културно наследство или туристически обекти, като как ги правим по-достъпни за хората. В същото време в, да речем, биофармолабораториите, химия и биология, подпомагаме български, смея да кажа, големи фирми в областта на козметиката и храните, като развиваме нови храни, нови продукти, връзка с, т.е. с участието на по-екологични лечебни растения и аромати. Лабораторията по изкуствен интелект, например, се занимаваме с електроенцефалография и снимане на мозъчни сигнали и управление на роботи, които влизат в ежедневието на човека на по-късна етап, разбира се. Но вярваме, че като цяло София Тех Парк и Сдружението е основна движеща сила в това да съберем науката с бизнеса, оттам с обществото и да може наистина тези научни изследвания, които нашите учени познават и могат много добре, да видят поле в реалността. Става ли бизнесът по-отворен за работа с учените? Ами трудно е да кажа и не за друго, защото бизнеса няма много финансови възможности. Основната част, която работим ние, са стартиращи компании, които са малки компании по 2-3 човека с малко набрано финансиране. Там те имат идеи, имат желание, правят инициативи, но имат малко финансиране. Там опитваме да подкрепяме и ние, доколкото можем, разбира се. Да речем, големите фарма фирми, големите фирми в микроелектроника или в инженерство, индустрия, те, голяма част от тях си имат собствени лабораторни звена и собствени развойни центрове. Но сме да кажа, че София Тех Парк и този тип инициативи имат своето място и то все повече се засилва. Въпросът ми сега е към двамата. Как да се насърчат младите, за да имат интерес да работят в научно-изследователската дейност? Господин Чотров, първо към вас. То до голяма степен идва и от самия човек. Но много зависи от това как тръгнат нещата. В това отношение има доста интересни инициативи, пак и в София Тех Парк, в комбинация с Техно Меджик Ленд, с други компании, така наречения базар на професиите. Т.е. събития, които дават възможност на ученици, още ученици, преди да са станали студенти, по-малки, по-големи ученици, да се запознаят с възможностите за тяхното развитие. И на тези места всъщност да бъде представено участието в научни дейности като възможност и да се обясни всъщност предимствата на това нещо. Защото човек да се занимава с наука има определени предимства, като това, че си на ръба на развитието на нещата, правиш нови неща, буташ развитието напред, иновациите. И след това, когато това нещо стигне и на практика да се използва, нали, има едно такова удовлетворение, което и хората, които са при нас, също, смея да кажа, го усещат. Така че това е варианта. Освен, че представяме всички останали професии, поне аз така си мисля, да представяме на учениците още от ранна възраст, че и това да се занимават с наука е интересно. И съответно и по-натам. Извинявам. Аз вярвам, че да си учен е по-трудно. Но вярвам, че е много по-удовлетворяващо. Именно такива инициативи като Европейска нощ на учените, като стажантски програми, като други в това да запалим искрата в младите хора за науката и за новите технологии,
са в основата на това да мотивираме повече млади хора да вземат, така, да потеглят по този път на развитие. Как българският отбор по синтетична биология ще се включи в Европейската нощ на учените? Те са наш основен партньор и това е една от инициативите, които Софи Тех Парк и сдружението им помагаме вече 6 или 7 година, от много отдавна. Всъщност те използват като база една от лабораториите по биоинформатика в рамките на комплекса, където правят свои научни разработки и развиват своите инициативи и проекти. Всяка година по време на нощта те показват на щандове, където всяко... Те го правят по-скоро за деца, за да запалят точно тази искра в децата за науката. Правят такива hands-on activities, които може да всяко дете да се докосне до това как се създава биоинформатиката, как се прави дадения химичен експеримент или биологичен разтвор или така нататък. Те ще могат да... Те ще бъдат на щанд, където може всяко дете отиде да пипне науката. И освен това ще представят своите нови разработки именно в областта на екологията, опазване на околната среда и по-точно как да пречистваме водите, имат презентация в програмата. Как науката ще се бори с измененията на климата? Това е тема, която е често застъпена в нашия ефир. Ами има много начини, но за да не давам всичко, понеже в нашата програма околната среда е основна тема на тази годишната нощ на учените. И нашата програма е ситуирана основно около тази тема и това как ние трябва да опазваме околната среда и как трябва да подобряваме нашата реакция върху промените в климата. В тази връзка имаме колеги от Junior Achievement, имаме колеги от WWF, имаме колеги от нашите лаборатории, които ще обяснят в програмата с презентации как се води зелено предприемачество, как се пречистват води, как се пречиства въздух, какъв начин ние в нашето ежедневие да подпомогнем този процес. Ще бъде много интересно. Много ви благодаря за това участие. Михаил Илиев от управител на Сдружение за научно-изследователска и развойна дейност към София Тех Парк и Димо Чотров, експерт от лаборатория виртуална и разширена реалност към София Тех Парк.